Инженер Ани Войнова, община Пловдив. Инженер Емил Бойчев, КИИП Пловдив. Инженер Митко Горчов, НИС Пловдив. АИВБ ЕООД Пловдив. За автокомплекс Volkswagen Пловдив. АИВБ ЕООД Пловдив за складова база и административна сграда на ОВО Петерман, София. И Промис ЕООД Пловдив за пътнически терминал на летище Пловдив. Наградите ще връчи инженер Ангел Коджаманов, изпълнителен директор на Пътища Пловдив АД. Заповядайте, господин Коджаманов. Трето място и грамота се присъждат на АИВБ ЕООД Пловдив за складова база и административна сграда на ОВО Петерман, София. Второ място и грамота получава отново АИВБ ЕООД Пловдив за автокомплекс Volkswagen Пловдив. Заповядайте, честито! Както винаги имаме резултат на последно място, въпреки че започваме последни и свършваме първи. Сме на проектиране. За да стане една сграда или една конструкция, добра трябва да има добра културна подложка. Трябва да има добър строител, който да изпълни сградата. Трябва да има и възложител, който да полява на проектантите и да им възложи работа. Дай Боже, следващите години да имаме добри инвеститори, останалото не ще се справи. Дина печели Промис ЕООД Пловдив за пътнически терминал на летище Пловдив. Идва представител на фирмата. Заповядайте, господине. Заповядайте и честита награда. Добър вечер на всички. Не мога да скрия вълнението си, разбира се, много съм щастлив и горд от тази награда. Искам да благодаря на журито, че е оценило нашия проект на първо място, но съм длъжен да изкажа голяма благодарност на двама млади инженери в нашата фирма, инженер Мариан Перпиров и особено на инженер Филип Стоянов, тъй като целият проект реално го извърши той и разбира се и под мой надзор. Благодаря още веднъж и на здраве!